най-после. Ти ли си? Да, много хубаво. Ало? Да. Беше истинско мъчение да чувам гласа ти през толкова гласове. Да, не. Това е просто шанс. Прибрах се преди 10 минути. Не си ли ме търсил преди това? Не. Вечерях навън. При Марта. Трябва да е 11:04. Ти у дома ли си? Тогава погледни електрическия часовник на стената. Снощи ли? Снощи си легнах веднага и тъй като не можех да заспя, взех едно хапче. Само едно. В 9 часа. Болеше ме малко главата, но се поуправих. Ало, мили, чуваш ли ме? Ало? Ако прекъснат, избери ме веднага. Какво? Чантата? Писмата ни? Твоите и моите, да. Ако искаш, прати някой да я вземе. Малко трудно е. Разбирам. О, мили мой, няма за какво да се извиняваш, това е в реда на нещата. Всъщност, глупавата съм аз. Много си мил. Много си мил. Аз също не вярвах, че съм толкова силна. Ходя почти като съмнамбул. Обличам се, излизам и се връщам машинално. Може би утре ще имам по-малко кораж. Не, миличък. Не съм си мислила дори да те опреквам. Аз... Остави. Напротив, нали винаги се бяхме разбрали да бъдем съвсем естествени в отношенията си и си бяхме казали, че е престъпно да криеш нещо до последната минута? Обидата щеше да бъде много жестока, а ако ми беше казал преди това, щях да имам време да свикна и да разбера всичко. Какво? Каква комедия? Аз ще ти играя комедия! Ти ме познаваш, аз не съм способна да поема върху себе си. Съвсем не. Ще го чуеш. Казвам, ще го чуеш. Имам ли глас на човек, който крие нещо от теб? Не! Реших да бъда смела и ще бъда. Тогава чакай, всичко е много просто. Да, миличък, да. Да, скъпи. Разбрано, да. Кои ръкавици? Кожените ти ръкавици, с които шофираше. Не зная. Не съм ги виждала. Добре, почакай. Ще потърся. Не затваряй. Миличък, чуваш ли ме? Не са тук. Не, няма ги. Потърсих навсякъде. Не, наистина потърсих навсякъде. В хола, в антрето, на футьойла. Няма ги. Добре, слушай.
Ще потърся пак, но не съм сигурна. Ако утре случайно ги намеря, ще кажа да ги смъкнат долу заедно с чантата. Да. Да, мили мои. Разбрано. Какво? Да, чувам те. Да, спомням си. Мили? Да, за писмата. Какво за писмата? Да. Ще ги изгориш? Слушай, ще те питам нещо съвсем глупаво. Не, просто исках да ти кажа, ако ги изгориш, много бих се радвала, ако ми запазиш пепелта в костената кутийка, която ти бях подарила за цигарите. Не, колко съм глупава. Бях много силна, но не мога. Не мога повече, не издържам. Всичко свърши. Това е. С една дума, ще бъда много щастлива, ако ми запазиш тази пепел. Това е. Миличък, чуваш ли ме? Да. Стой така. Влизам в банята. Не затваряй. Ало? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Да. Чувам те. Чувам те, сякаш си зад мен. Миличък, чуваш ли ме? Виж ти, сега пък аз не те чувам. Чувам те, да, но много далеч. Сякаш си много далеч. Сега ти не ме чуваш. Всеки на своя ред. Какво? Какво каза? Не затваряй, чувам те много добре. Да, много добре. Но гласът ти сякаш кънти. Сякаш не е твоя глас. Аз те виждам и ти знаеш. Миличък? Да. Чувам те. Кажи ми, да. Кажи ми. Искам да знам. И сега? Какво каза? Да. Беше ужасно. Чуваш другия и нищо не можеш да направиш, за да може да дойде да чуе обратно. Имаш чувството, че умираш. Какво казваш? Кое шалче? Червеното шалче. Не зная. И него не съм го виждала. Наклонена наляво, ти си с запретнати ръкави. Дясната ръка
Държиш слушалката. В лявата ли? Писалката. Рисуваш профили, звезди, сърца. Смееш се. С ушите си виждам като с очи. О, не, мили мой. Не искам да ме гледаш. Страх. Няма от какво да се страхувам. По-лошо. Викнала съм вече да спя сама. Да, миличък. Да, обещавам ти. Аз ти обещавам. Обещавам ти. Вече не смея да светна лампата в банята. Вчера се озовах лице в лице с една стара дама. Не, миличък. Една стара, мършава дама с бели коси и много бръчки по лицето. Не, миличък. Едно превъзходно лице. То е по-лошо от всичко друго. То е за артистите. Най-обичах, когато ми казваше: погледнете тази малка, грозна муцунка. Погледнете тази малка, грозна муцунка. Ало? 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 Миличък, чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Ако ме чуваш, отговори ми веднага. Кажи ми нещо, моля те. Чуваш ли ме? Стой така. Почакай, идвам. Моля те, кажи ми нещо. Отговори ми, моля те. Миличък, чуваш ли ме? Идвам. Хайде, моля те, кажи ми нещо. Кажи ми нещо, моля те. Чуваш ли ме? Отговори ми, моля те, чуваш ли ме? Ало? Ало? Да, чувам те. Чувам те, да. Изкара ми акъла. Чувам те. Не, аз говорих. Аз не съм затваряла слушалката. Аз говорих, обаче никой не се обади. Да. Постой малко. Господи. Миличък? Да. Чувам те. И какво? Какво казваш? Спи ти се. Колко си добър, че все пак се обади. Много добър. Не. Какво? Извинявай, това е абсурдно. Не, аз никога не съм си позволявала да те лъжа. Ти си луд. Не! Нали знаеш, ние говорим, забравяме, че ще трябва да затворим и отново да пропаднем в нищета и в мрак. Не за това, защото тук що те излъгах.
Сега. Преди малко. От 15 минути те лъжа. Вече знам, че няма какво да чакам, а и лъжата едва ли ще ми донесе нещо. Не обичам да те лъжа. Дори и за твое добро да е. Не, миличък. Нищо сериозно. Помниш ли като ти казах, че бях с розовата рокля? И вечерях при Марта. Не съм с розовата рокля. И не вечерях при Марта. Облякох мантото си и чаках да ми позвъниш. Седях, ставах, ходих напред-назад, но никой не се обади и аз чак да поудея. Облякох мантото си и бях готова да изляза навън на улицата и да си хвана едно такси и да ме закара под прозореца ти и да чакам. Да чакам. И аз не знам какво. Снощи... нищо. Снощи... реших да взема едно хапче за сън. Казах си, че ако взема повече, ще заспя много по-добре. А ако взема всичките, тогава ще заспя непробудно и няма да помня какво съм сънувала. Взех 12. В топла вода. И ги изпих наведнъж. Като каша. И сънувах нещо. Сънувах това, което стана между нас. И като се събудих, бях толкова щастлива, че беше само сън, а после осъзнах, че е истина. Че наистина главата ми не беше до твоята глава, и рамото ми не беше до твоето рамо, и краката ми не бяха между твоите, и тогава просто щях да умра. Лека и студена. И не усещах сърцето си да бие. А смъртта беше още далеко от мен. И тъй като изпитвах някакво мъчително безпокойство, след 1 час телефонирах на Марта. Тя дойде с лекарите. Нямах смелост да умра сама. Малка треска, 38,3. Господи, колко съм глупава! Бях се зарекла да не те тревожа, за да можеш да заминеш спокойно. За да мога да ти кажа до скоро виждане. Все едно, че ще се видим на следващия ден. Колко съм глупава! Ти, който винаги си ме правил щастлива! Само щастлива! Не! Аз просто знаех. Аз го усетих. Аз усетих, че предстои нещо много лошо. А повечето жени, които си мислят, че ще останат до края на живота си с мъжа, когото обичат, и после посрещат раздялата без никаква подготовка. А аз го знаех. Аз го усетих. Бях сигурна. Снощи нищо. Снощи си легнах с телефона в леглото, защото ти ми обеща да ми се обадиш. Да, знам, смешна съм, но ми обеща. Помниш ли? Този телефонен звън приличаше на истински електрически удар, дошъл от теб да ме повали, или по-скоро да ме задуши, или да ме захвърли на някакво морско дъно, което приличаше на апартамента ни. И бях свързана с теб като водолаз с кислородният си апарат и те молех! Коленопреклонно те молех да не прекъсваш въздуха. С една дума, сънища глупави за разказване. Само че по време на сън те са истински, защото ти ми говориш. И това беше ужасно.
Ето 5 години как живея чрез теб, откакто само ти си въздуха, който дишам. 5 години как все си мисля, че не си жив, а ако закъснееш и ми идва да умра, като си помисля, че си мъртъв. И оживявам. Твоят глас тяга гърлото ми. Сега имам въздух, защото си говорим. Говори ми, моля те! Говори ми! Понякога имам чувството, че съм сама срещу целия свят и пропадам в някакви изби и някакви мръсни канали. Цял един град гъмжи в мен. Помниш ли Ивон, която се питаше как човешкият глас преминава през жиците на телефона? Ето, шнурът е около врата ми. Миличък, кажи ми нещо. Моля те, говори ми, кажи им да не прекъсват, моля те. Да, смела съм, но не мога повече. Издържам. Чакам те. Моля те, ела. Кажи ми нещо, моля те. Хайде, побързай. Ела, моля те, ела. Да, така е по-добре. Много по-добре. Обичам те. Обичам те. Обичам те, обичам те, обичам те, обичам те.